Това е краят на света, както го познавате. Всеки човек на Земята внезапно изчезна. И е време природата да се завърне окончателно. Какво ще се случи с вашия дом и вашия град? Защо това ще обрече планетата на ядрен срив? И ще успее ли да оцелее някаква следа от човешко съществуване, независимо дали става въпрос за глобална пандемия, вулканично събитие в цялата планета или гигантска космическа скала? Стигнахме до края на линията за нашия вид. Всеки един човек на Земята си е отишъл. За добро. Въпреки че няма надежда човечеството да се завърне, ние ще оставим след себе си много неща. Градове. Магистрали. Отпадъци. Време е да видим колко време ще отнеме последните останали следи от човешки живот да изчезнат. Една седмица, първата седмица от живота на Земята без хора би била трудна за всички домашни любимци. Без вас вашите космати другари ще трябва да излязат навън и да намерят храна за себе си. Надяваме се, че сте оставили отворен прозорец за тях. Твоята мирна лилия няма да има шанс. Но те няма да са единственото нещо, заложено на карта, ако те няма само за една седмица. Скоро светът ще стане радиоактивен, работата е там, че нашите ядрени централи произвеждат ядрени отпадъци. Тези басейни с отработено ядрено гориво трябва постоянно да се охлаждат с вода. Тази вода се нуждае от електричество, за да циркулира. Без хора, които да поддържат електрическата инфраструктура, скоро ядрените съоръжения по света ще започнат да губят енергия. И това би предизвикало катастрофална верижна реакция. Водата, използвана за охлаждане на ядрените отпадъци, ще спре да тече и ще започне да кипи. Това ще изложи ядрените отпадъци и ще ги накара да се запалят. Всички тези отпадъци ще експлодират, покривайки планетата с смъртоносни радиоактивни химикали. Екосистемите по света ще започнат да умират от цялата радиоактивност. Много от тези химикали ще останат опасни в продължение на 300 години. А някои, като плутонии, ще останат радиоактивни през следващите 240 хиляди. Около една година след като ни няма, природата ще започне да възстановява нашите пътища и магистрали. Махове и гъби ще растат навсякъде. И когато първата зима удари планетата, тези пътища ще започнат да се рушат. Цялото замръзване и размразяване ще доведе до изтичане на вода от разтопения сняг в пукнатините. В тези напукани празни улици ще растат нови растения. Ще има плевели като синап и трилистник. След още няколко години – трева. В горите, отровени от радиация, тази година нямаше да пеят птици. Но по-далече от тези смъртоносни райони животинските популации ще започнат да процъфтяват, вече няма да има хора, които да ги преследват или да ги изтласкват от естествените им домове. Без пестициди насекомите биха се размножавали по-бързо, завладявайки земното кълбо. Това би означавало много повече храна за всякакви други животни. Като влечуги и гризачи, 50 години, превъртайки малко напред, ще започнете да виждате как празните ни градове претърпяват големи промени. На площад Трафалгар в Лондон ще растат млади дървета. Бранденбургската врата в Берлин ще бъде заобиколена от гора. В Ню Йорк много неща биха минали под земята. Щеше да е минал половин век от последния път, когато някой от екипа по поддръжката управляваше някоя от неговите 753 помпи на метрото, които предотвратяваха дъждовните бури да наводнят релсите. Сега ще има мрежа от подземни реки под бетонния пейзаж на Ню Йорк. Стоманени колони, поддържащи улиците отгоре, биха се обвенали и образували водни пътища през Парк Авеню и Уол Стрит. Вашата изоставена къща и вашият квартал биха били в доста лошо състояние. Покривите щяха да протекат. Пироните биха ръждясали. Сградите ще започнат да се рушат. В големите градове улиците ще бъдат осеяни с стъкло, падащо от разлагащите се небостъргачи. 150 години, всички тези небостъргачи щяха да се разпаднат на масивни купчини развалини. Въпреки че градът беше наводнен, централната гара в Ню Йорк и други каменни сгради като нея все още биха били непокътнати. И добри новини. Предполагам, всичките ви вече безполезни пари все още ще бъдат сигурни и здрави в банкови трезори, които никога няма да бъдат отворени отново. Известните произведения на изкуството не биха имали такъв късмет.
Без контрол на климата и електричество музейните трезори биха били по-малко сигурни. Водата ще изтече и мухълът ще покрие всичко. По ирония на съдбата, хилядолетна керамика ще продължи да оцелява точно като в каменелости. 500 години. 500 години по-късно гора ще покрива мястото, където някога е бил домът ви. Но заровени в мръсотията все още могат да бъдат останките на много от вашите алуминиеви уреди и съдове за готвене от неръждаема стомана. За съжаление вече няма да сте наоколо, за да готвите добри ястия с тях. С всеки участък от черен асфалт, който сега е завладян от дървета и треви, температурите ще падат по целия свят. Атмосферата ще претърпи промени, докато продължава да се възстановява. Без хората би имало по-малко въглероден диоксид в него. Първоначалният бум на животинските популации след нашето изчезване ще се стабилизира до този момент. Хищници, подобно на вълците, отново ще обикалят из Европа на глутници. 1 милион години, ако скочим много напред в бъдещето, ще остане ли нещо от човешката цивилизация? Все още ще можете да различите лицата на бившите американски президенти в гранита на планината Рашмор, но не очаквайте много черти на лицето. Голяма част от скалата значително ще ерозира, ще има и някои останали части от египетската голяма пирамида в Гиза и Великата китайска стена. Времето нямаше да бъде милостиво към тях и двамата щяха да бъдат едва разпознаваеми версии на някогашните чудеса на света. 5 милиарда години, в този момент всичко, което хората са оставили на Земята, ще бъде погълнато от Слънцето, докато се разширява и унищожава планетата. Ако се притеснявате, че човечеството ще изчезне в нищото, все още може да се намери човешки отпечатък. Космическите сонди Voyager биха били някъде извън нашата Слънчева система. Може би някоя извънземна цивилизация щеше да ги открие и да научи, че някога на Земята е имало човешки живот. Но какво ще стане, ако тези извънземни ни открият малко по-рано? Като утре,